Той е един от най-богатите крале в света с нетно състояние от 50 милиарда долара. Притежава над 7000 луксозни автомобила, над 20 частни самолета и множество екстравагантни яхти. Дворецът му е 3 пъти по-голям от цяла държава и дори мебелите, тоалетните и тоалетната хартия са направени от злато. Този невероятно богат крал е Хаджи Хасанал Болкия, султанът на Бруней. Той е имал 3 съпруги, които заедно са му родили 12 деца, но в крайна сметка се е развел с всяка от тях по различни причини. Често се казва, че сменя жените по-бързо, отколкото колите. Според сведенията, той избира жени от списания и плаща, за да бъдат доведени в двореца му, като ги държи, докато не загуби интерес и не ги замени с нова група красавици. Наистина изненадващото обаче е, че въпреки екстравагантния му начин на живот, гражданите на Бруней го обожават. Възхищението им идва не само от богатството му, но и защото той позволява на народа си да се разделя с него. Благодарение на огромното петролно богатство на Бруней, султанът се превърна в един от най-богатите хора на земята, а стандартът на живот на неговите граждани се повиши заедно с богатството му. На 60-тия си рожден ден, в пристъп на радост, той увеличи заплатите на всички държавни служители, с което още повече издигна любовта на обществеността към него до нови висоти. Напишете какво мислите за този крал в коментарите, абонирайте се за още видеа.